who can break up the game. The strength is collective. Отговора на господин Халгримсон е свързан с това, че според него България е тактически силен отбор, с солидно представяне в последните си матчове. Един отбор, който е труден за пробиване. Анализирали са двубоите на България. Отбеляза, че срещу Северна Ирландия матчът тук е бил много добър за България. Лошо стечение на обстоятелствата в другия матч, гостуването на Северна Ирландия. Отбеляза, че България има в последните си 10 матча 5 сухи мрежи, което значи силна защита. Наблегна на факта, че има технични състезатели като Краев и Десподов и разбира се, че атмосферата тук в Пловдив е прекрасна и не случайно България играе тук. Добре, Станко Дарик Радио. Добре дошли в най-стария жив град в Европа. С едно единствено изключение, българският национален отбор под ръководството на Илян Илиев много трудно допуска попадения, особено при домакинските мачове. В тази връзка към финалния въпрос е резултат 0-0 влизане във вашите сметки. Ще бъдете ли доволен? First of all, welcome to the oldest European town. And second of all, the question is related to the fact that Bulgaria is conceding very hardly any goals. And is there an option for a goalless draw here? Is it option for you? A goalless draw, 0-0. Nathan, you want to answer this? Is that an option for us? No, we'd rather score a goal, I guess, and keep a clean sheet. Be nice, but no, we'd rather score and win really. But as the manager said, they've been really good defensively, so we know how tough it's going to be. But we're going to have to break them down in our own way and pose a big threat to score goals. Tony, please. Oh, sorry. За нас ще бъде прекрасно да запазим суха мрежа, разбира се, но ще се постараем и да вкараме гол и да намерим начин да пробием защитата на България. You want to translate? Okay, yeah. Въпросът е свързан с това доколко всъщност е важно за Ирландия да постигне добър резултат в този матч и съответно ще има ли експерименти в състава? First, doesn't matter is my thoughts that we need to play good opponents day in, day out to develop as a team. And that is why I think Group B is important for us. It's different views on it, and I respect that. But I think that is really important to be and stay in Group B and play higher ranked opponents. Experiment, yes, we have players that don't have caps, and we like to see them in action. And like I've said before, we call in players that we think are ready to play, and that's why we bring them in. So will we see new phases? Don't know, but we'll see. But it's also a time to give players a chance, correct? But it's not like we think we're going to lose anything or risk anything in these games. And I think as a group, we like to stay in Group B and compete against the better nations. Отговорът беше свързан с това, че Ирландия предпочита да играе с все по-добри съперници. Отново съответно, отбора би искал да остане в група Б на Лига на нациите. Да, би следвало да има експерименти в този матч. Повикани са и играчи, които са с по-малко игрови минути до тук, но няма да се поемат излишни рискове. Ще се прецени кой да влезе в игра и крайната цел е оставане в група Б. Yeah, 100%. I think
it's a good game for us here now. I think we're ready to go again. I think, of course, it hurt a lot. It wasn't a nice feeling. The dressing room after was tough, especially because we all just had to leave then after, and we haven't seen each other, or a lot haven't seen each other since. So it's a game we want to bounce back from, and we want to get that confidence back up again. Въпросът беше свързан с двубоя на Ирландия срещу Англия. Възможно ли е той да е разклатил самочувствието на отбора и искат ли да се завърнат по-силни? Отговорът беше категоричен. Да, тежко е било след този двубой, но този матч е една добра възможност да се представят по-добре и да покажат по-силен футбол. Ed Leahy, please. I suppose you had 3 months to work with the players, a lot of players, before Christmas. You had 4 months to think about those 3 months. How confident are you that you've got the right template in your mind to attack the World Cup campaign this year? Yeah, so we've used that time to implement kind of our philosophy, our principles, to implement that into this squad. If the question is, do we have a team? Are you kind of asking, do we have a team in mind to go forward? So that's, I think we're always knowing more and more, but it's good to have options to look at new players always and give them a chance to show. Everybody wants to play, and it's good to have a chance to look at players, and now we have 2 really good games in the summer as well to look at players, and we will always be doing that, even though maybe a starting 11 is emerging in our heads. We will always look at players and give them a chance to play and show. Въпросът беше свързан с времето преди мача и подготовката. Господин Халгримсон отбеляза, че се старае да предаде принципите си, философията си на футболистите, научават се повече и повече в работата си с тях. Разчитат на все повече играчи и се стараят да обогатяват състава. Имат и 2 мача през лятото, което ще им помогне да разширят групата от играчи, на които разчитат. A game away from home against a team of similar standard. What are you going to ask from your players? What are the key sort of components that you want your players to deliver for you tomorrow night? Now it's build on what we have been kind of working on. First of all, good structure. This is going to be maybe not patience is maybe not the correct word, but it's going to be a hard team to break down. That's for sure. All our analysis point to the same thing. They always control the game, even without the ball. They are pretty good controlling the game. Electric going forward, individual skills in counter-attack, so rest defense as well, really important tomorrow. And just this is now their chance to show themselves, to cement themselves in the team. It's a World Cup coming up, so games are getting fewer and fewer until we start this important campaign. So it's the time now to show them themselves doing well for the national team and cement their place in the team. Въпросът беше относно най-важните аспекти, към които Ирландия ще обърне внимание за матча. Господин Халгримсон отбеляза, че трябва да бъдат търпеливи, трябва да внимават с контратаките на България, защото България е отбор, който дори когато не контролира топката, дори когато не владее топката, успява да контролира матча. Така че това е добра възможност за България да затвърди доброто си представяне, така че Ирландия ще внимава. Nathan, please. Yeah, I've said it to you guys before. The strength of him is finding spaces, finding these gaps, creating chances, scoring goals, and he has been on fire at late for Middlesbrough. So he's in a good place at this moment. So yeah, his job is
creation up front, finding the killer pass or the goal. So yeah, that's his role in my mind, and really an impact player. Въпросът беше относно представянето на Фин Азас, играч на Мидълсбро. Отговора на селекционера. Това е играч, който намира доста пространства в атака, играч, който изигра силни двубои за Мидълсбро, така че разчитаме на него в атака. Един футболист, който определено може да има влияние в нашия отбор. Yeah, I'd probably watch back every game of mine, but it was obviously two different halves to watch back on. The first half, obviously it was a new role, but I think we were in control of what we wanted to do. I think the way we set up, we were in control of. The problems we caused England is what we wanted to cause them. I was fortunate to have two good lads on either side of me, of Josh and Jay there helping me out and talking to me, and the lads behind me they're talking as well. But I think overall, what we worked on and what we wanted to do to cause problems to them, we done. So for the first half, I was satisfied enough with my performance. Въпросът беше свързан с ролята на Нейтан Колинс в последния мач срещу Англия. Той смята, че въпреки че това е била нова роля за него, Ирландия е успяла да създаде проблеми на съперника и е поддържал добра комуникация с колегите си, въпреки другата си позиция различна. Gavin? Yeah, all fit, all well, all want to play, of course. Big problem for the coach now. But you can blame FIFA, they only allow 11 players on the pitch and that's it. No, and I said it in the before the camp when we were announcing the selection. I think we are in a good moment. All the players are playing day in, day out, so it's a lot of match fitness in the team at this stage, better than probably the past 2 or 3 camps we've done. So looking forward to see what we can deliver tomorrow. Въпросът беше дали има контузени състезатели, на всички ли може да се разчита. Отговорът беше, че за жалост може да се разчита само на 11 футболисти, тъй като всички в състава на Ирландия се чувстват отлично. Така в добър момент идва този мач, защото футболистите са в перфектна кондиция и играят за отборите си. Така че жалко, че могат да бъдат избрани само 11.